Ти си проблеми. Здравей! Здрасти. Как си? Как си? Добре. Много хубави Много хубави татуски. татуски. Мерси. Това калаш ли Това е? калаш ли е? Да, калашник е. И аз имам И аз такла. имам такла. Да, на колко Да, си? на колко си? Колко ми Колко даваш? ми даваш? Немой да Немой ми да ми казваш, казваш, че че си си 16, 16, 15, 15, 17. 17. Не, заклевам се, щом имам татуси, на 18 съм. 18 ли си? 18 ли си? Да. Само този Само татус или този тату лити си се? лити се. Не, и тука имам. Чакай да, ако може Чакай да да, видя. ако може да видим. Ако не е проблем. Ако не е проблем. Ей, това Ей, пандата това много е пандата много красива! е красива. Знам. Бойла да виж, брат, Бойла чува да те виж, това брат, жима. това Може жима. ли приятел Може да ли види? приятел да види? Да. Виждай, брате, Виждай, колко е брате, хубава колко една е глава. хубава една глава. А? А? Пандичката! Пандичката. Кунг фу панда. Знаеш ли какво Знаеш ли кажа? какво кажа? Какво? Знаеш ли го Брус Знаеш ли Ли? го Брус Ли? Е, пък казваш, че Е, е пък казваш, пандата че е таква. пандата Кунг фу панда, панда, ей, е. Я съм лица, да. лица. Не се плаши, мора. Откъде сте вие? Чакай само една, Чакай само една да не правам пръкнешка нещо. да направям нещо. Я съм Я прецар! съм Добре ли? Приятел ми казва Приятел така ми да казва направам. така да направям. Е. Откъде сте? Аз съм от Аз Македония, съм ама от сега сме в Македония, ама София. сега сме в София. О, супер! Ти? Къде в София? Аз съм от София и аз. И ти ли си в И София? ти ли си от София? Да. Къде в София? Къде в София? А, Надежда? Ей, не знам това Ей, не къде е. знам това къде е. Кажете някой град Кажете да е някой ова град, на Панаса, Кайма кай има Насълба, на море пишете. Чакай Кай е то? сега, чакай сега. Чакай да виждаме Чакай къде да е това, виждаме колко къде е сме това, далече. колко сме далече. Добре. Ти сама ли си в Ти сама стаята? ли си в стаята? Еми тя само Лела ми е тук, обаче тя след малко си тръгва. И ще останеш И ще сама. останеш сама. Ми ще си говориме. Ще си говориме. Проблем ли ти е? Проблем ли ти е? Не. Андрей Шакаров. Аз съм в Лулин. Не, не, в Андрей Какво? В Лулин. Лулин? Да. Кой Лулин? Кой Лулин? Познаваш ли го той квартал? Да, ма, кажем му дека да, имаме да, Стан да. Лулин Андрей 5! Владо 7. А. Далече ли сме? Вие сте близо до Надежда, бе. Далече ли сме? Далече ли сме? Не, не сте далече, близо сте. Само ке те замолам, този там от този телефона, там другия да го другия изключиш да интернета. Го изключиш интернета. Добре. Изключи го да не те Изключи търсят. Го да не те търсят. Ето, изключи го. Изключи интернета да не те търсят. Пущи, изключи го. Пущи и авионче на, на номер да не те търсят. Направо съм, ето виж. Изключи го скроз. Изключи го скроз. Гледай, да не те го. търсят от им. Когато си Когато говорим с някой, когато си така го търсят, така го търсят, не искам, не ми е хубаво. Не ми е хубаво. Готово а, си. А ти как се а ти казваш? Как се казваш? Преслава. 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 Ей, много войне, брат, че ми се е Преслава. Се Преслава. Много ми ме кефиш със името. Ще се виждате ли? Па не знам, чакай да се опознаем първо. Ако ме батко едно кафе, че се познаете, живе. Казва приятел ми да пиеме кафе. Няма проблеми. Винаги. Ние имаме кола, кола караме. Супер, радвам се. Тебе пускат ли те да излеваш така късно? Е, пускат ме, да. Какво казва Леля ти? Какво викаш? Леля ти какво казва? Не... Какво Леля ми казва? Да, нещо говори, да, не я нещо говори, слушнах не добре, какво казва? Говори по телефона. А, по телефона. По телефона. Еми, ако искаш да идва приятел ми. Нека найде някой приятелка и за мене. Па да те вземе. Да ме вземе. Да бе. Да бе. Айде дай си номера. Кидваш ли? Кидваш ли? Да вземеш. О, бате, не мога, не, не можам да се. Казвай, еми ай сутриден, ай сутриден. Полицейски час. Добре, имаш ли Инстаграм, Фейсбук? Да, пиши ми тука Фейсбука долу ти. Напиши го. Напиши го.
Ей, ще го реклам, че правиш, брат, зона 3 в Фейрес. Ще го реклам, че зона 3 в Фейрес. Ето. Това ли ти е Фейсбука? Да. What the fuck? Сега ще те намерам, чакай. Смокинг? Смокинг? Браво. Цигари ли само? Цигари ли само? Само цигари, да. Браво. Алкохол? Алкохол? Не, само на поводи. Абе, такво, такъв Фейсбук няма. А Инстаграм дали има? Инстаграм имаш ли? Да. Ай, напиши. Бобе, сварно, дай да лудим на друга. Имаме па слушни. Имам фамилия Бугари. Чекай, бе, брат. Чекай, чекай, че ти мене да встречам. Чекай, кютите му. Ти имаш ли интернет в телефона? Да, имам. А сега от кой интернет си в момента? От твоя ли? От моя, да. Ей, ама ти си имаш гадже, бе. Не. Какво гадже, не бе? Той ми е приятел. Днеска имах рожден ден. Ей, лажеш. Не, заклевам се, наистина имах рожден ден. За какво да те лъжа? Еми ай аз после, когато стека тук ще си говорим и после ще ти пишем от Инстаграм. Той е моят Инстаграм, чекай. Те така е, да знаеш кой съм. Добре. Ама остави сега, не ме търси. Виж сега. Дали ти мене ме познаваш? Кой? Ти на мен, познаваш ли ме? Не. Знаеш ли аз кой съм? Не. Дали ти вярваш в човеци, което виждат работи, когато някой не може да ги вижда? Аз съм направо, гледач. Да, бе, наистина. Наистина съм гледач. Супер. Ма ти базикаш се с мене, познаваш ме, ето и там приятел е до теб. Не бе, това е мама. А, дай да я виждам. Е, мания сега. Чакай. Ало. Ало. Здравей. Здравей. Сега слушай, ти си гледач? Да. Разбираш ли някои работи? Да, разбирам. Аз съм много познат. Ето, може да види и твоята керка в Инстаграм. Ще всичките ме знаят и... И виждам работи. Добре, на мен можеш ли да ме виждаш? Не, дай майка ти. А, ти искаш да съм сама Ритко. Ритко, Ритко. Дай майка ти. Остави, знам, че сега сме на лайв. Добро, дай майка ти. Не, остави майка ми сега. Е, пай, чао. Чао.